Нека посрещнем на екраните Платина основател Костадинка Митева. Здравейте! Здравейте, хубави хора! Добре дошли във втората част на днешния Connect, където и да се намирате. Поздравления за това, че сте част от това събитие. Аз съм Костадинка Митева, живея в Айтос, по професия съм агроном и педагог и изграждам в момента Amway бизнеса с подкрепата на цялото ми семейство. Сърдечно благодаря на горната ми линия и на Network 21 за доверието да бъда днес с вас за няколко минути. Моята задача днес е да направя една малка тема по въпроса за следващата среща. Какво е следващата среща? Защо я правим? Защо се налага да правим тази среща? С кого я правим? За кого е тя? Нека да отбележа като начало, че тя е част от цикъла на активностите в нашия бизнес. В много отношения на тази среща ние затваряме сделката с новия партньор. Тя се отнася за новите ни партньори, които току-що са присъединени в бизнеса и обикновено в нашия екип я наричаме среща за ориентация. Срещата за ориентация е в двете посоки. От една страна, това е среща, в която се ориентира нашия нов партньор, къде е попаднал, помагаме му да разбере какви са възможностите на целия пакет, който Amway ни дава. Виждаме ние като горна линия пък, докъде човека е готов да стигне, какво е готов да даде като време, като активности, като ангажимент, какво го вълнува най-много в момента. По този начин и ние като горна линия се ориентираме в обстановката. Според това какво е готов човека да предприеме, ние пък преценяваме колко време и активности да инвестираме в нашия нов партньор. И така, когато договаряме тази следваща среща, най-естественият начин да договорим следващата среща е още по време, когато се случва регистрацията. Много пъти нашите нови партньори се регистрират буквално на информационната среща, защото ползите от Amway магазина са очевадни и много пъти хората просто решават веднага да се регистрират. Започват обаче въпросите. Ами сега на къде? Какво да правя с тази регистрация? Какво всъщност трябва да правя? И ние, като един наистина интелигентен лидер, човек, който иска да води нещата правилно, не започваме да отговаряме веднага, а всъщност е много важно да кажем следното нещо. Поздравявам те, че си част от нашия екип, направим много важна стъпка за себе си. Сега ще направим така, че ще споделя към теб няколко кратки аудио и видео материала, с които да се запознаеш с партньорството, което имаме в нашия бизнес, с някои продукти, а след няколко дни ще се срещнем, за да поговорим точно за това. Какво държиш в ръцете си и как да продължим нататък. Договаряме часа и мястото на срещата и приключваме. Оставяме човека с няколко материала, които той да има възможност вкъщи на спокойствие да опознае. Ако ние сме свършили тази много важна крачка, съвсем естествено започва следващата среща, защото тя започва с един кратък разговор, в който ние всъщност коментираме какво човека е видял в тези материали, които сме му споделили, какво е разбрал, има ли въпроси, кое го е впечатлило, кое най-много му е допаднало. И започваме нашата среща по съвсем естествен начин. В лекциите, които имаме в мобилното си приложение от Дейвид Дорна на тази тема, той много често представя следващата среща като пица с 4 парчета. И аз сега ще се опитам да мина през всичките 4 парчета, които се опитваме да покрием на тази следваща среща. Не се притеснявайте, ако нещо от всичките тези 4 неща не може да покриете. Не се притеснявайте просто. Има следващи срещи. Това няма да е последния ни разговор с този човек. И така, хубаво е да отидем на тази среща подготвени, като имаме един мъничък подарък за нашия нов партньор. Много често подготвям мостри от базови продукти. Ако срещата е от дома, което много го предпочитам, или в дома на човека, винаги има барчета за тестване от нашите протеинови барове, сашета магнезии, подарявам понякога да си ги ползва човека в къщи. Напитките Ексес. Лято е в момента да имаме един шейкър с електролитна напитка или пък с аминокиселини. Дава възможност
възможност човека да тества по-разнообразен набор от продукти и да се ориентира кои продукти са подходящи за него. Така правим първия набор от продукти за първата поръчка. И това е първото нещо, което правим. Пускаме първата поръчка с новия партньор. Ако това вече е направено, помагаме му да се подготви за следващата си поръчка. Не е лошо тук да повторим отново ползите, които човека има от старт купоните, защото знаете, новия партньор има уникални отстъпки с старт купоните и тази специална програма. Отново минаваме през някои отстъпки, плащания, които може да има, за да видим кое от всичко това е важно за него. И се опитваме да преминем веднага към втора стъпка, да договорим две домашни срещи. Независимо дали човека е ориентиран към това да прави бизнес и дали човека е казал, че ще ползва само продукти, ние го стимулираме да организира две домашни срещи. В нашия екип го наричаме откриване на твоя онлайн магазин. И защо да го направим? Смятаме, че е важно всички хора от най-близкия ти топъл кръг да знаят, че ти имаш достъп до този онлайн магазин. Много хора около теб може би търсят висококачествени продукти и е хубаво да знаят, че ти си човека, който може да ги снабдява с тези продукти. И така опитваме се да нахвърляме някои имена, най-близките роднини, приятели, съседи, колеги, да подготвим човека и да му дадем идеи за някои покани. А ако имаме това време физическо и не сме се разпънали много във времето в тази среща, може да пуснем няколко съобщения заедно към няколко негови приятели, за да видим какви ще бъдат и отговорите. Третото нещо, което се опитваме да направим на тази следваща среща, е да свържем човека с мобилното приложение и с системата Network 21. Знаем колко е важно и какви промени настъпват изобщо в действията на хората, които слушат записи в нашето мобилно приложение. Можем, разбира се, да го регистрираме веднага в мобилното приложение с 30-дневния безплатен тест период. Но всички знаем, че там има много ограничен набор от записи и е крайно недостатъчно човека да добие представа колко мощен инструмент държи в ръцете си с тази тест програма, която имаме за 30 дни. Затова обикновено аз предлагам на човека, освен тази безплатна регистрация, да го включа в една програма, която наричаме 30-дневно предизвикателство за нови партньори. В тези 30 дни всеки ден споделям по един аудиозапис с новия човек. И, както знаете, системата ни казва кой кога отваря записите, дали ги отваря, колко пъти ги чува. Ние добиваме представа дали човека харесва това, което му изпращаме, дали го отваря и започваме да създаваме един много важен навик, навика на успешните хора да слушат аудиозаписи на успешни хора. Последното нещо, което се опитваме да свършим в тази следваща среща и се стремим към него, това е да предвижим билет за човека или за неговия партньор за най-близкото събитие на Network 21, което предстои. Може да е такъв форум като днешния, може да е малък семинар, наречен BBS на живо, а най-доброто, което можем да направим е да поканим човека и неговия партньор на предстоящия уикенд семинар. Сега предстои такова прекрасно събитие в Брашов за всички нас през октомври. Най-доброто място, където всеки човек може да види пълната картина на нашия бизнес, да види къде може да го заведе той и да прецени дали резултатите, които вижда, за него си заслужават и дали са важни за неговия живот. Може да покажем някои снимки, може да споделим видеа, които имаме в нашия личен архив от събития, на които вече сме били, да покажем снимки с горната линия и по този начин да покажем и малка част от екипа, към който човека се е присъединил. И това е простички неща, които правим всеки ден. Бизнесът ни е наистина много прост. Имайте предвид само, че по време на една такава среща не винаги разговора протича гладко, понякога възникват възражения, понякога възникват въпроси. Важно е да не спорим с човека, да не обиждаме. Нека да си спомним, че и ние сме били в тази ситуация и може би сме имали повече възражения от него в този момент. Ако има въпроси, нека пък да не бъдем
най-умният човек в стаята, да не се опитваме мъдро и компетентно да отговаряме веднага, а най-добре да направим така, че да поканим човека на най-близката предстояща среща на екипа, например. Открита среща, която има в нашия град, или пък открита среща, която екипа прави онлайн, или пък едно малко събитие, като това, или BBS, няма значение. Да придвижим човека към следващо събитие, или пък да му кажем така: сега ще ти изпратя няколко аудиозаписа в следващите няколко дни, които ще отговорят точно на твоите въпроси. Това е, хора. Бизнесът е много лест, както ви казах, лесен. Правим простички неща, но ги правим редовно. Ако може, всеки ден. Нека да не забравяме, че следващата среща е много важна част от цикъла на активности в нашия бизнес. Не чакайте да станете много добри, не чакайте да се подготвите теоретически, започнете да действате. Ние се учим по време на работа. Не чакайте и вашата горна линия, може би тя е заета и с други партньори. Консултирайте се непременно обаче, когато ще правите такъв разговор, и действайте смело и вървете напред. Консултирайте цялата тази тема с вашата горна линия, вижте кое е важно за вас в следващите дни, вижте кое е това, което трябва да подобрите, да промените, да направите и просто действайте. Желая ви от сърце успех, имайте успешен бизнес и едно прекрасно лято. Благодаря ви!